Здравейте хора, днеска сме в The Strongest Battlegrounds. Ако знаете, остава ми само още един кил до нов емоут, така че ще го получа в момента от този човек. Да го убия само Big Shot. На много малко е. Оф, направим Counter. Jet Dive. Той да ми дойде. Оф, спряме движението. Айде те. Мисля си движението, това ще да ме убие. Добре. И ето, убихме го, само да направя това жълто. Защо беше оцелял, все едно. Да видим новия ни емоут какъв ще бъде. Само да го натисна. Сега Sit 3. Скучен емоут, ама пак е нещо. Ако ви е харесало това видео, се лайкнете видеото и се абонирайте за канала. Може да правя още такива видеа. Също и натиснете камбанката за известия за още такива видеа.